и не се знае дали ще успее да задържи участието. Сега грешка обаче на Даниел Наумов. Възможно за Лудогорец Десподов 2 на 0. Своето трето попадение в FB Лига с екипа на Лудогорец, но този гол ще тежи на съвестта на Даниел Наумов. Ами, говорихме и за това, и за тези връщания към вратаря, че ако искате дори за тези къси разигравания, когато играта бива подновявана с удар от вратата, те крият своите рискове и ето че сега, след като си поигра с огъня на няколко пъти, отбора на гостите беше наказан